петите да се помолиме и да останем прави за първите две песни, които ще бъдат изписани на екрана. Не на нас, Господи, не на нас, а на Своето име въздай слава заради милостта си и заради верността си. Защо да кажат народите, къде е сега техният Бог? Нашият Бог е на небето, прави всичко, което му угодно. Израиле, уповавай на Господа, Той е тяхна помощ щит. Доме Ааронов, уповавайте на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Вие, които се боите от Господа, уповавайте на Господа. Господ си спомни за нас, ще ни благослови. Ще благослови онези, които се боят от Господа, и малки, и големи. Дано Господ ви умножава все повече и повече, вас и децата ви. Благословени сте вие от Господа, който е направил небето и земята. Амин. Господи, радваме се на този призив, който имаме в Твоето свято слово, в средата на книгата Библия, на книгата на книгите. И там, в 115-ти псалом, ние се молим, ние те прославяме заедно с думите на псалмопевеца. Не на нас, а на Твоето име дай слава. И Ти си спомнал за нас, като си изпратил Своя Син. Ти си изпратил най-скъпото, най-свидното, което да дойде, да умре за греховете ни, да понесе вината, наказанието, което ние трябваше да носим. Благодарим Ти за новият живот, който имаме в Тебе, чрез Твоето свято възкресение. Благодарим Ти за живота, духовния живот, който имаме чрез Святия Дух, който Ти си изпратил. Благодарим Ти, че можем с свободни и искрени сърца да принесем тази жертва на хвала. Амин. Хвалете Господа! Yeah.
Ерите на Господа всички земи. Ерите на Господа, благославяйте името, благославяйте небето, съседни стигайте ден. Възвестявайте между народите славата му, между всички племена чудесните му дела. Защото велик е Господ и бъде достоварен, но служаем и положи от всички богове. Защото всички богове на племената са идоли, а Господ е направил небеса. Пред него са блясък и величие, сила и красота са отдайте на Господа всички родове на народите, отдайте на Господа слава и сила. Отдайте на Господа славата, задължива на името, донесете жертви и влезте в гробите. Поклонете се на Господа в свята премяна. Треперете пред Него всички земи. Кажете между народите, Господ царува, вселената е утвърдена, не може да се поплаши. Той ще съди народите с правда. Нека се веселят небесата, и нека се радва земята. Нека бучи морето и всичко, което е в него. Нека се радва полето и всичко, което е в тя. Тогава всички дървета полагат, ще се радва пред Господа. Защото Той идва да съди земята. Ще съди света с правда и народите с верността си. Амин. Нека да славим Господа с още една еврейска песен. Кадош. Вторият куплет ни подсказва да получаваме Кадош. Thank you.
ще прочета от първото послание на апостол Павел към Коринтини, глава 4, 1 до 5 стихов. Надявам се с внимание да слушате тези думи или да ги намерите във вашите библии, които носите. Ако не, може да ги посетите в Новия завет, който е на Библията. Първо Коринтини, 4 глава, от 1 до 5 стихове. Нека имаме предвид след това в молитвата радост. Да имаме предвид Давид, продължаващото лечение, също и Георги, съпруга на нашата сработка, който предстои изследване и лечение, а така също и нашата сестра Лили Чандарска. Така всеки човек да ни смята за Христови служители и настойници на Божиите тайни. А това, което тук се изисква от настойниците, е всеки да си намери верен. А за мен е твърде малко нещо да бъда съден от вас или от човешки съд. Даже аз не съдя сам себе си. Защото при все, че съвестта ми в нищо не ме изобличава, пак с това не съм оправдан. Защото Господ е, който ще ме съди. Затова не дейте съди нищо преждевременно, докато не дойде Господ, който ще извади на светло скритото в тъмнината и ще изяви намеренията на сърцата. И тогава всеки ще получи своята похвала от Бога. Амин. Бог да бъде със своето слово. Нека си. Спасителю, сърцата ни копнеят за този момент, когато заедно можем да ти хвалим с песни от вековете. Песни, които са били от историята на ранната църква и са продължили до нас днес. Благодарим и ти за записаните слова, текстове на песните от твоята песнарка, книгата Псалми. Благодарим и ти за това, че виждаме в Новия завет изпълнението на копнежите, на псалмопевците. Виждаме твоят единроден син, Месията, дошъл. Виждаме Святия Дух изпратен. Виждаме изкупителното дело завършено. Виждаме това, което ти си приготвил за нас. И нещо, което очакваме, отчасти показано в книгата Откровение. Благодарим и ти за историята на спасението. За това, че ти си ни поканал да бъдем включени в тази история. Да бъдем част от тази история. Да бъдем твои свидетели. Да бъдем опростени в кръвта на Исус Христос, да бъдем умити от греховете и от делата, които сме сторили във времето на незнание. Благодарим и ти, Господи, за толкова много щедрости, които си ни осипал. Благодарим и ти за семействата, които си ни дал. Благодарим и ти за братството, за общението, за любовта помежду ни. Благодарим и ти за това, че ни даваш перспектива да ти служим, да бъдем представители на Царството Божие в този свят. В този свят, който основал нещата около материалното, около видимото, около повърхностното. Ние сме призвани като църква да внесем онзи духовен заряд. Она разбиране за истинската същност на нещата. Молим те, погледни на нас с милост и с благословение, като ни направи силни твои свидетели. Всеки по-отделно, не заедно, Господи, поднееме да не бъдем разединени от различни мнения. Макар и да сме различни, уникални, разнородни, но да бъдем обединени в Тялото Христово, чрез Твоя Дух, чрез истината за спасение, чрез надеждата, която имаме и която трябва да занесем в този свят. Молим те за нуждите, които сега ние представихме пред твоето мило внимание. За това малко създание радост, която е родена в немощ и живее в немощ,
Господи, покажи милост към дома на Владимирови, така че да направиш възможно облегчаване на болки, на страдания, да благословиш, както и Теодор. Молим те за този дом. Молим се, Господи, и за Давид, за това, че има още няколко стъпки, които трябва да се направят, за да може да тича, за да може да хвали Тебе в цяло сърце. Молим те и за Георги, за притесненията, което неизменно съпътстват всички, които преминават през тревога на здравословно влошено състояние. Какви ще бъдат резултатите от изследванията? Кой ще поеме отговорност за диагноза, за лечение? Молим те да направи всичко това възможно по най-добрия начин за него, така че да се прослави този дом и цялата църква, да прослави Твоето име. Молим те, Господи, и също така за нашата страна и Джандарска. Успокоя и я благослови. И много други, които можем сега да изкажем, но ние ще ги помним през тази седмица в молитвите си. Молим те да благословиш и всеки избор, който всеки един от нас прави, тук и в обществото. Молим те, защото ти си ни дал мъдрост, ум и разум да различаваме онези неща, които са в този свят и онези неща, които са духовни, чрез своя дух, който си ни дал. Затова те молим, благослови ни и ни възрадвай с Твоето придружаващо присъствие, което да ни напуска. И сега си молим с молитвата, която общо сме научили да казваме от Тебе. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба на нашите същи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. Ние ни въвеждай в изкушение, но избави нас от покарание, защото е Твоя царството и силата и славата в веки. Амин. Ще изпеваме песен 579 с Бога трябва ще върви. По време на което децата отиват на своите занимания в неделното училище. Thank you.
Скъпи брати и сестри, приятели, ние отново стоим пред избори, този път не само в личен план, както се налага да правим всеки Божи ден. Да избираме между доброто и злото, да избираме да следваме Неговата воля. Ние сме призвани днес да избираме в две сфери. Кесаровото, кесара да дадем и Божието Бог. Избори за президент на страната във второто и избори за втори пастър. За първият избор имаше един ден за размисъл, а за нас и за молитва, защото за това сме призвани. Да се молим тези, които избираме, но изобщо да се молим по всяко време за тези, които са на ръководни длъжности в страната. За другият избор имахме време да мислим, да размишляваме и да се молим много повече. Използвахме ли пълноценно времето да направим това? Да се молим, да разсъждаваме? Или повече коментирахме, разделени от общото раздвоение на мнение? Но преди всяко вземане на решение и всеки избор се налага да направим преценка, оценка, отсъждане и тогава да вземем решение. Повечето пъти правим това интуитивно, без да се вторачваме в процеса и най-вече на база на натрупения опит, който имаме до сега. Благодарение на Христови ученици, ние трябва да притежаваме много по-богат и по-точен опит от хората в света, тъй като имаме способността да разпознаваме духовно и хора, които се представят пред нас, но може да не са истински, и събития. И всичко това е поради Божия свят, който Той е вложил в нас. В 1 Коринтияни 2 глава 15 стих се казва: но духовният човек изпитва всичко, а него никой не изпитва. Особено когато участваме в Господна трапеза, възпоменавайки Неговата смърт за нас, тогава като че ли най-старателно и задълбочено преминаваме през този процес на преценка, самооценка и отсъждане. И защо да не прилагаме по-често това по-сериозно при всеки от изборите, които се налага да правим? Затова аз съм избрал тази глава, в която апостол Павел говори за Коринтската църква. А знаете, че там имало разделение на мнение, имало и дори съперничество. Той говори за оценките и изборите не само за Христовите служители, но и за всички християни. И в този текст апостолът говори за себе си, но и за всички останали, нарича всички Христови служители. Ние всички, които сме тук, събрани, сме Христови служители. Не само аз, не само членовете на ръководството и останалите пастири, но всеки един от нас е проповедник със своя живот, със своя характер, със своето поведение, с думите, които изричаме всеки ден, независимо дали осъзнаваме това или да ни харесва. Ние всеки един от нас сме Христови служители. И обърнете внимание, че се казва в тези първи стихове, че ние сме настойници на Божиите тайни. По времето на апостол Павел, настойникът е бил човекът, който управлявал дома на своя господар. Той е подреждал нещата, изваждал храната, изваждал другите неща, които са ни били необходими на склад. Да кажем, искрен в първи век, домакин, настойник. Той отговаря за всичко. По същия начин служителят на Христос, всеки един християнин трябва да представя, да вади най-доброто, да вади Божието Слово на останалите членове на дома. И тук отново срещаме тази дума тайна, която апостол Павел очевидно много обича. Тя заостря вниманието ни, подклажда характерното за нас любопитство за нещо мистериозно. Казвали сме и друг път, че тайните са тези неща, които са били открити преди, които не са били открити преди, но сега на един следващ етап вече са разкрити. Тези тайни не могат да бъдат разбрани от естествения човек. И само Святия Дух е този, който може да вземе нещата от Христос и да ги покаже. Тайната, за която се говори тук, е благовестието.
Божието Слово. И след като сме настойници на Божите тайни, ние трябва да ги представяме. След като завършва своите притчи в Матея 13 глава, това са свързани притчи с тайните за Небесното царство, той казва, Исус пита, останалите разбрахте ли всичко това? Те му казват, разбрахме. Аз съм склонен да мисля, както може би и вие, че те действително не са разбирали добре нещата по това време. Но казва Исус, затова всеки книжник, който се е учил за Небесното царство, прилича на домакин, който изважда от съкровището си ново и старо. Това, което правим като настойници на Божиите тайни в този свят е да изваждаме от словото и старо, и ново. Когато слушаме пророкът, някой казва, това вече съм го чул, той вече е говорил за това. Този стих го знам много добре. Какъв би подходящият отговор на такова мнение? Еми този, аз съм настойник, който изважда и стари, и нови неща. Днес изважда нещо старо, но дава много приложение, много разбиране на тази стара истина. Това е призванието на настойника на Божите тайни. Обърнете внимание, че не се изисква настойника да бъде красноречив, да бъде много даровит, харизматичен и да притежава много дарби, способности. Казва се само едно. Той трябва да бъде верен. Трябва да бъде верен. Има много хора, които един ден ще получат награда, не защото са били супер съвършени във всичко, което са правили. Те ще получат награда, защото са останали верни на това, което са вършили и верни на начина, по който са го вършили. И ние знаем, че в всяка една църква, както и в нашата, има едно верно младсинство, което са посветени християни, на които винаги може да се разчита. Как да увеличим това младсинство? Сега нека да пристъпим към същността на темата, която е вдъхновена от 3 и 4 стихове, които си казва, за мен е твърде малко нещо да бъда съден от вас или от човешки съд. Даже аз не съдя сам себе си, защото при все, че съвестта ми в нищо не ме изобличава, пак с това не съм оправдан. Господ е, който ще ме съди. Тези два стиха всъщност представляват трите вида съд, които ние ще трябва, пред които ние ще трябва да се явим. Първият съд е нисшият съд. Това е преценката на другите. Това е съдът на мнението на другите. Апостол Павел казва, за мен е твърде малко нещо да бъда съден от вас или от човешки съд. Ако трябва да го перифразираме, той би звучал така. В действителност, много малко значение има за мен какво ти или който или друг човек мисли за мен. Малко изненадващо звучи и като че ли Павел е презрителен и показва едно безчувствие за това какво хората ще мислят за него. Но той не е бил имунизиран към отношението и оценката на хората около него. Винаги се е чувствал наранен от фалшиви слухове и в тази глава, много по-нататък в 11, 12, 13, който казва, ние до този час гладувахме, жадувахме, голи сме, бити сме, скитаме се, трудим се със своите ръце, като ни хулят благославяме, като ни гонят постоянстваме, станахме като измет на света, измет на всичко. Така че той е много чувствителен към мнението на хората, но животът му не се е направен от мнението на хората. Те не държат кормилото на неговия живот. И независимо дали ни харесва или не, ние всички се намираме пред съда на хората около нас. Това не може да го избегне. Общественото мнение е много силно и то не влияе. Но има опасност да се подчиняваме непрекъснато на това мнение, да се поддаваме на критиката на нашите врагове и така да отстъпваме от истината. И съдебната система, знаем, се отнася с по-голяма благосклонност към тези, които са популярни, вместо към справедливостта. Джон Милтън е казал,
Последният недостатък на благородният ум е любовта към славата. За съжаление, много хора търсят това днес. Един друг автор казва, славата е парна, известността – случайност, на богатството израстват крила. Тези, които днес ви приветстват, утре ще ви проклинат. Само едно нещо устоява – характерът. Проблемът на повечето от нас е, че сме готови по-скоро да бъдем провалени чрез хвалби, отколкото спасени чрез критика. И макар, че апостол Павел е бил чувствителен към мнение на околните, мнението на околните не е бил ръководен принцип в живота му. И за всеки от нас е важно нито да бъдем до там арогантни, че да ни грижи какво мислят хората за нас, или да бъдем болезнено зависими от тяхното мнение. Както знаем, едно от условията за служителя е да бъде с одобрен характер, да има одобрен характер, да се ползва с добри отзиви от външните. Какво ли мислят вашите съседи за вас? Какво мислят колегите ви на работното място за вас? Какво мислят хората в църквата за вас? И всичко това е важно само заради това. Да бъдем верни на призива, да бъдем ефикасни негови свидетели, представих и Христос подобаващо. Това е да прецениме най-нишият съд. Колко ни влияе най-нишият съд, мнението на околните? Вторият съд, за който се говори в този стих, е вътрешният съд. Самооценката. Съдът на собствената ни съвест. Казвам, просто даже аз не съдя сам себе си. Защото при все, че съвестта ми в нищо не ме изобличава, пак с това не съм оправдал. Какво се опитва с тези думи да ни каже апостол Павел? Казва ли ни, че съвестта не е надежден водач в нашия живот? Казва, че съвестта е важна, но не е последна инстанция. Има една друга, висша инстанция, за която ще поговорим след малко. Ние трябва да бъдем водени от Святия Дух. В книгата Битие се говори за един период на съвестта и знаем, че това време завърши с осъждение и потоп. Но въпреки това, от други места на Божието Слово, психолозите ни казват същото, съвестта е този инструмент, който Бог е вложил в нас за самооценка. За да бъде обаче валиден и максимално точен този инструмент, съвестта ни трябва да бъде просветена, трябва да бъде непорочна, трябва да бъде обновена. Когато тя ни изобличава и ни казва, че грешим, ние трябва да се починим. Ако нашата съвест е преголяла или не просветена, не може да бъде в унисон с добрата преценка, която Бог очаква да имаме. Нашата съвест обикновено търси лесни начини да се държи така, че да си хареса на нашата суетност, да не ласкае. Това трябва да внимаваме. Ние всички или се осъждаме, или се оправдаваме от този вътрешен съд. Един автор казва, не в шума на претъпканата улица, нито в виковете и аплодисментите на тълпата, но вътре в нас се крият триумфът и поражението. Един честен човек няма да бъде ръководен от мнението на околните, но ще върши това, което смята за правилно. И това е стремежът, който апостол Павел е имал в своя живот. И в 24 глава на Деяния на апостолите, когато той говори пред висши правителствени служители, той казва, затова и аз се старая да имам винаги непорочна съвест спрямо Бога и спрямо човеците. Имам непорочна съвест. Не е каквато да е съвест. И затова в 4 стих той казва, при все, че съвестта ми в нищо не ме изобличава, защото Господ е, който ще ми съди. Апостолът не е имал някакво доказателство, че е грешал или че има нещо срещу против себе си. Той казва, че не се чувства виновен пред съвестта си и пак това не го оправдава пред Бога.
Нашето човешко естество е да бъдем сурови спрямо другите и много са изкупителни към себе си. Това е така. Ние смятаме винаги себе си за прави. И ние сме снисходителни към своите грешки и към своето мнение, а по-сурови спрямо другите. Когато някой се е вкопчил здраво в някое мнение, ние го наричаме светлив. Но когато ние постъпваме така, казваме, че отстояваме своите убеждения. Други хора причиняват разделение и проблеми, а пък ние винаги отстояваме правото. Другите отстъпват, когато забравят Божия дом, но ние имаме основателна причина да правим същото. Ние не сме много склонни да бъдем сурови към себе си. Винаги се опитваме да вземем една ръководна роля и в най-общи линии изопачаваме. Ние не се оправдаваме или осъждаме пред себе си. Бог може да ти обърне решението на този съд, този съд, съдът на наша собствена съвест. Все пак сме призовани да държим съвестта си чиста. И може един трети съд, пред който ще застанем. Върховният съд на Бога. Неговото последно осъждане. Апостол казва: Господ е, който ще ми съди. Той казва, че един ден ще застане пред съдния престол на Христос. И това е думичката Бема. Всеки един от нас ще седи пред този съден престол. Има един друг съден престол, наречен бял престол, пред когото ще застанат невярващите. Но за нас е този престол Бема. Какво ще се разглежда там? Ние знаем, че няма да бъдем съдени за нашите грехове, понеже греховете на вярващите са отдалечени, колкото е далеч изток от запад, не се казва в Псалом 103. Нашите грехове са покрити от кръвта на Христос и Бог вече не си ги спомня. Вярващият няма да бъде съден за греховете, но ще бъде съден за своето настойничество. Всички наши физически притежания, нашите тела, нашите материални неща, нашето даване, това са нещата, за които ще бъдем съдени. И така е много важно, както виждате, да бъдем верни настойници. И в край на краищата ние не притежаваме нищо. Всички неща са на Христос и ние принадлежим на Него. В края на третата глава, в същото първо послание към коринтяните, четем, че всички неща са наши. Апостол казва за себе си: Павел е наш, Аполос е наш, Калвин е наш, Джон Уестли е наш, Мартин Лютер е наш, със всичките приноси за църквата Христова. Светът, в който живеем, е наш. Ние можем да се наслаждаваме на неговия пейзаж, на планините, на морето, на живота. Дори и смъртта ни принадлежи, казва един автор. Тя принадлежи на теб. Смъртта не е за да ти владее. Ти ще я владееш. Когато принадлежим на Христос, всички неща са наши, настоящето и бъдещето. И ние всички сме настойници на това, което ни е подарил. И затова в 5 стих се казва: не дайте съди нищо преждевременно, докато не дойде Господ, който ще извади на светло скритото в тъмнината и ще изяви намеренията на сърцата. И тогава всеки ще получи своята похвала от Бога. Ако ние съдим някой човек, тогава вземаме мястото на Господа. Затова не трябва да бързаме да връщаме на критиката или дори на обидата. Бог ще съди честно, Той е запознат с всички факти. Във всеки случай, ние най-вероятно знаем по-лоши неща за себе си, отколкото човекът, който ни критикува. Това е така. Ние знаем по-лоши неща за себе си, отколкото човекът, който ни критикува в даден момент. Изкритите дела на тъмнината един ден ще бъдат извадени на светлина в присъствието на Христос. Той ще изяви всички съветници на сърцето. Затова трябва да бъдем много внимателни. И следва едно забележително изявление. Тогава всеки ще получи подобаващата му похвала от Бога. И аз вярвам, че Той ще открие нещо, за което да похвали всеки един
от нас, всеки един, всеки Божий святие, който застане пред този престол. В книгата Откровение Христос казва думи на одобрение за всяка една от седемте църкви. Той изказва и думи на неодобрение за някои техни недостатъци. Преди години една скъпа сестра винаги имаше да каже нещо добро за всеки човек. Това беше в душата. Никога тя не критикуваше и беше много внимателна. И не имаше начин да насърчи. Дори и най-слабите проповедници. Един ден, когато проповедта на пастъра била изключително слаба и всички се скупчили около нея на вратата да види какво ще му каже на този пастър сега, какво ще измисли хубаво от цялата проповед, която той едва казва в немощ. И тя казала: проповеднико, текстът, който избрахте от Библията, беше прекрасен. И аз мисля, че Господ ще открие нещо за всеки един от нас, който да ни насърчи. Обаче какво ли би казал на своята църква днес? Кои са положителните области, в които ще ни похвали? Кои са отрицателните, слабостите, за които е нужно да работим по-целенасочено и много повече? Как сме с любовта, с взаимоотношенията, с общението, с свидетелството, с компромисите? Исус все още говори на всяко събрание, малко или много, или голямо, чрез Святия Дух. Трябва да можем да го чуем, за да бъдем силни свидетели в този град. Той ни е дал толкова велики обещания, които желаем да станат факт сега за този живот. По-важно е това, което Бог мисли за мен и за теб, а не какво аз мисля за себе си или какво хората в църквата мислят за всеки един от нас. Има един висш съдия, който стои над гласа на нашата съвест. Един съдия, който стои над човешките магистрати. И неговото отсъждане е суверенно, единствено правилно. Затова днес сме изправени всички пред този двоен избор. Кесарото, кесаро и Божието Бого. Моли се и преценявай. Моли се и изпитвай себе си. Моли се и вземи решение. Моли се и избирай. Бог не е ограничен от хората, които кандидатстват за позициите, пред които сме изправени днес да гласуваме. Бог не е ограничен от нищо, и използва всичко, за да изпълни своето намерение. Да бъде слава на името му. Амин. Господи, истина е така. И ти благодарим за това, че си ни дал мъдрост. И можем да изпитваме духовете. Дал си ни всичко необходимо. Във всяка една трудна ситуация или по-лека. Молим те, облечи ни с твоята сила, за всичко това, за което говорим днес. Ти да бъдеш прославен с крайните решения, каквито и да си те, защото знаем, че са от тебе. Благослови ни. Амин. Сега предстои един малък концерт. Както казах в началото, еврейската музика е водеща в днешното ни поклонение и хваление, така че ще чуете няколко хорови песни и две слова, представени от нашият брат Питуш и Боженко. Но най-напред чуеме: Той е Йехова и Йехова Ире ще помисли. Oh,
запали, нека за тебе ярко да боли. Той, що съм имам, Боже, приеми своята прекрътка, здраво ме крепи. Изворна радост, изворна живот, Исусе, ти си Господ мой и Бог. Ти мой спасител, моя светлина, ти моя правда, моя истина. Ти мой спасител, моя светлина, thank you.
песен е Ледор Вадор, което означава от поколение на поколение. От поколение на поколение предаваме тази съдба. Ще хвалим Твоето име. Ние сме дарове, ние сме благословени, ние сме история и песен. Ние сме надежда и изцеление. Учим се да бъдем силни. Имаме славна история, картини от миналото. Преносители сме на мъдрост. Не сме нито първите, нито последните. От поколение на поколение ще хвалим Твоето име. Солист Ели Колича. Salutations de l'Église évangélique libre d'Aix-en-Provence.
Aix-en-Provence, dont je suis effectivement le pasteur. Le gâteau sont pasteur. Je suis très heureux d'être avec vous ce matin. J'ai travaillé longtemps parmi le peuple juif et en particulier avec les juifs messianiques, nos frères et sœurs juifs messianiques. Et je continue d'être actif dans ce sens. Je travaille également sur les questions de développement durable et protection de l'environnement dans les pays les plus pauvres. Също така работя за опазването на природната среда, особено в най-бедните страни. J'enseigne à ce sujet et je suis aussi quelques projets de développement agricole en particulier. Аз имам и такава преподавателска дейност, също така следвам, тоест участвам в едни проекти, които са свързани с земеделие. C'était mon premier métier, mais je continue avec le métier de pasteur en même temps. Това беше и първата ми професия, но сега, бидейки пастор, продължавам да работя в тази област. Merci de m'avoir donné l'occasion de partager avec vous quelques mots, peut-être juste quelques mots en hébreu aussi. Chesed lachem v'shalom, me'ed a Elohim avinu v'a Adon Yeshua HaMashiach. Quelques mots en juif. Alors cela veut dire, c'est un verset du Nouveau Testament, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu notre Père et de notre Seigneur Jésus le Messie. Voilà, je n'ai pas compris la prédication, mais j'ai bien compris le texte. В случая преводача е виновен, а не е пастор. Така, има ли други гости, които ви призвали нещо да кажат? Във времето за съобщение, най-важното това, което предстои днес, хронологично, 15 минути след завършване на службата започва извънредното събрание на църквата за избор на втори пастир. Вечерта от 18 часа, второто богослужение, ще говорим за един забравен светия Анани. През следващата седмица библейските групи продължават по график. Събранието на сестрите е от 16:30 в сряда, а молитвеното събрание, което отново и отново напомняме и призоваваме, с по-голяма активност е в сряда от 18 часа. Има една грешка в бюлетина и там е записано 19 часа. 18 часа е часът на молитвеното събрание, вестник Сурница от месец октомври още, нали? Ноември още не е излезъл, чакаме го. Желаещите да се абонират за хляб на всеки ден за 2017 година и да се обадят на сестра Елка Джамбазова. Абонаментът включва 4 броя в година и книжки с приложения. Цената е 8 лева. Днеска е последният срок да се абонирате. Напомняме също, че в книжарниците може да намерите календари различни видове за 2017 година. Значи, докато не са свършили, набавете си. И също двумесечна духовна манна. И нещо друго. Вярвам, че сте ностри души. Петък 18 от 1:30 след обяд до 6:30 след обяд раздаване на хуманитарни помощи. Малки салон в двора. Петък 18 ноември от 13:30 до 18:30 раздаване на хуманитарни помощи. Нашите братя от Германия не са ни забравили тази година, заедно с други неща, които са изпратили за децата.
Така че мисля, че това са обявите, които имахме, и с последната песен ще съберем дискусът за доброволните дарения на Божието дело. 512-та песен. Он защо с гневни думи съм говоря, съм готов. 512-та песен. Тя ще бъде изписана на екрана. Църквата на това място, църквата в България, във Франция и по целия свят, сега и през